Неди слез. Аре, Миле, гониш. Айде ви. Дави, гониш, Вики. Браво, Жоре. Гледай се, па, стигни главата. Стигни главата. Браво. Дай го. Браво, Неди. Браво, Неди. Браво, Пепи. Добре. Браво, Пепи. Жорко, не, кава. Центрирай. Жорко, влезе за бека. Неди, играем активно с глава. Има отбита. Малко. Петю, излез малко, излез. Стой там. Перфектно. Браво, Крас. Аре, Ало, малкия! Много зад тебе, човек. Точно така. Хайде, Дени, играем. Браво. Аре, Малка. Неди ти. Браво, Гого. Стой там, не гони там. Брейки. Баба! Аре, Малка, мина. Браво, Георги. Димо, поеми я към мен. Само е празна зоната. Дени иския. Дени също е сам. Браво! Браво, супер, перфектно това. Олей се малко. Дърпай. Неди, събери малко назад, бе. Браво, Дени, давай сега. Взимаш шанс. Димо, човекът е тук, бе! Димо! Стой там, Неди. Имаш много. А така го. Вики, покажи се от някъде. Точно така. Чакайте да си стегна. Димо, човекът е тук! Айде, не, само в средата! Димо! Кой, Неди, не! Неди, не! Дени, не коли, Чакай, не бързай. внимавай, Гого в Бога! Дай, Неди, браво! Супер! Браво, бе! Браво, Неди, стой така! Ние ги чакаме, Неди, не! Дени назад, Дени назад! Неди, стой така! В средата, айде, Димо! Кала там, здраво, Кала! Ама защо пак се набира? Давай, Зимая. Браво! Още Неди! Давай, така. Добре, давай, бори се, добре. Давай. Охо. Изгрите я вече, Давай. изгрите я! Браво, Неди, с пас! Браво! Още Неди! Дай до края сам! Айде, реакция сега в защита! Давай, Неди, да се върне! Има фал! Браво. Ако можеш, ако само вкарай цялото. Димо, оставя в средата. Дени, ела към мен широко. Айде, взимаме там. Димо, ама ти се спираш. Гони до край. Ама се справя оттам, Добре. Аз не съм предложил да си ходим на разходка. Неди. Айде, стига си, гледай потник. Пети от дълга. Неди. Дай, Неди, да запазим. Браво, Гого, браво, Гога. Браво, Гого. Кала, шавай. Димо, хайде, шавай. Пак, Георги. Браво. Кала ти. Браво. Айде, Миле, дама. Браво. Димо назад. Дени назад. Неди назад. Само на кони стой. Айде сега. Дай я, Гога. Браво, Неди. Тие, Миле, пак. Да завършим. Браво, Дени. Давай, Браво, браво. пак. Давай до края. Жорко, ти. Давай да вътре трима. Трима на двама, влизай смело, влизай!
А, така. Браво, добре, добре. Хайде, Дълга, дълга! Неди! Айде да запазим, дай, само гледаме отстрани! Ники на празно. Давай сега. Айде, Ники. Айде, крава! Димо, ама много изпърваме тази среда, бе! Сега. Браво, браво, добре, добре. Добре, мини отляво. Смени се с Калуян. Кала! Ела в средата. Няма да стане в средата. Димо ще мини от другата страна на твоето място. Отиваме сега. Айде слез. Димо широко. Дени широко. Жорко, Дени! Браво. Дени се дрибал към мен. Кала иския. Браво. Браво. Хайде, Емилия, ще влиза вътре. Айде назад. Гого! Се чуе, Гого! Пас! Браво! Много поемия. Давай, Дени. С тяло сега, с тяло. Стой. Назад. Жорка поемия. Запази я, Дени. Удар. Браво, браво. Пи вода, Дени, искаш ли вода? А? Жорко, айде, Жорко! По-напред. Жори! Хайде, Викторе. Браво! Неди! Айде, Неди! Дай кала, здраво! Дай, Дени! Кала, не, назад, кала! А, така. Браво! Димо! Браво! Ти си, Емиле. Добре. Браво, бе, Валко. Хайде, Ники, влез средата. Браво, бе, Моторетка. Браво. Браво! Димо, нито помагаме в защита, нито нищо. Мися. А, сега удара. Браво. Браво на вратара. Неди, ма наклони, те ще направят по абсолютно същия начин, бе. Глава! Кой, Ники, сам си. Жори, срещи, Жори! Браво. Те разкажат, Хайде, друга топка. Хиляда пъти съм ви казал, не продължаваме горе след удара, напред да вървите. Жори широко. Хайде, обръщайте се. Айде, Жорко! Кала иския, калата в средата! Давай, гони, Викторе, гони, Тимай. Браво. Няма нищо, Жори. Гого срещай! Хайде, вкарайте, какво правите? Добре, браво. Жори, много се забавяме с паса. Всеки с човек! Кала, срещай! Дай, Кала, бързо, Кала, зая! Неди! Браво, Емиле, давай пак, от край. Добре. Браво. Това ти е играта. Хайде, палете си хората. Момиче е наша. Неди да запазим. Топ, Емиле. Неди, дай малко навътре. Гова! Неди, запази. Браво, Краси. Жорко, ти да не се обръщаш. Хайде, Хайде. Валка.
Браво, Жори. Нема нищо. Това сега. Точно така. Браво, браво. Давай, давай. Кала, срещи, Кала! Бутай. Асистенция! Момчета, вие го оставате сам да играе. Добре, бе, Кала, Макалистър. нали трябва да го срещаме? Ние играем в средата. Погледни само къде си. Искам да се погледнеш къде си. Дана, не искам да разбираш. Дай да пия. Долу си да пия. Емиле, ти. Добре. Гониша! Дай! Браво. Бойно, Емиле. Айде, не си душа. Добре. Пас. Удар. Браво, бе, Пети, бе. Наше, спокойно. Браво. Що бързаш? Не бързайте, бе. Браво, Кала. Давай, няма кой да ти стигне. Браво ли ти? Стой. Ники, дай аз да Краси. видя. И сега вие сте уморени, подавайте си я, да не тичат такова. Айде, Жори, срещи. Един свободен човек, да Бутай подава. смело, бутай! Айде центрирай! Идеален! Браво. Браво, Лики. Неди, иска я, Неди. Голово на Неди. Емиле, готов. Пред него да запазим. Браво! Това сега. Браво. Пускай! Ставай, Емиле, ставай. Неди тръгна. Браво, Краси. Влизай с него. Браво, бе, Краси, бе. Браво! Браво, чаде. Бутай, давай смело, давай бе! Браво, бе. Подаваш, че, бе. Много вече стана! Браво, Кала, дай. Кала, стъпи, бе. Добре. Браво. Добре. Подавайте си я, бе. Няма нищо. Браво. Добре. Марти! Неди. Още Кала, Неди. Браво. Айде, Емиле. Добре. Браво. Браво. Браво, Гуми спокойно. Вале! Вътре! Браво, Вале. Играй. Браво, Жори, пас се туча. Точно така, браво. Браво, Жорко. Ставай, браво. Айде, Викторе! Представ имаш това! Така, тук ще я хване така. Браво. Само глупости, бе. Тейман! Краси! Бързо, краси! Неди на кони. И това! Аз продължи! Давай навътре! Ай, стири, по-бързо. Дядо! Емо! Асистенция! Креско! Там 10, дайте играйте. На матч. И ги попитай какво прави. Викторе! Аз краси! Не, чакай, Викторе, стой! Беков! Дай, Валка, дай. Айде, Каляне! Айде, Още Тени. Крас! Браво,
Браво, бе. Оп. Фал. Извини се, Гого, извини се. Георги, извини се. Георги, извини се. Вътре, Вълка, вътре! Вълка, мисия, бе! Сметко и Георги. Давай, давай, давай! 4 на 2 Сметко и Георги. Още го е! Браво, бе, Стефи, бе! Удар, Еди. Браво, бе. Добре. Браво, Еди, супер. Айде сега! Браво! Давай, Кала! Давай, Мите! Три сега! Айде, играй. Браво! Браво, Дени Халид. Дай на малка. Добре, Кала, добре! Марти, мини централен. Браво, Дени! Браво, Дени, супер. Покали го ми. Халид. Дай сега навътре. На коли да може Жорко да ти я даде. Да играем. Браво, Гого! Браво, Гого! Халид! Хайде, Халид. Давай, Гого! Неди с пас. Браво, още пас. Удар, Халид. Браво! Не, вдруг сигурно и те ще Сменете местата тогава. Кала, ти си средата, Кала. Няма кой. Още малко изтрани. Още малко. Неди, мини от лявата страна. Халид, елай излез. Хайде сега, пусти. Мишо, не през терена! Дай Димо, хайде! Браво, Халид! Завършваме! Халид, ти! Браво! Пак, Неди! Неди, айде малко по-активни! Айде малко по-активни! Кала, ти! Давай сам. Айде малко сам. Да си свърляме. Дай! Ей, как си свърляме. Кала! Ай, още малко. Халид, широко при мен. Браво! Кала, ела на фланга. Халид, мини в средата. Кала, ела на фланга. Димо, айде, искай да я запазим. Неди, на кони. Пак Жори. Човек! Давай напред смело. Браво. Валката! Айде, Халид, взимаме. Браво. Дай, Гого! Атака! Играй! Дай, Неди, Димо, излез. Добре, Гога! Неди, пускай. Димо, искай му, Димо! Айде, Димо. Искай му, тръгвай!
айде, включи се, Халид! Халид! Хайде, не играй! Браво!